Истинската зима дойде в края на ноември. Да, доведе тридневно бедствие, но също така напомни, че идва Коледа и трябва да планираме празниците. Видяхте в материала на Елена. Какви са опциите за нас като потребители и пред какви предизвикателства изправен бизнесът? Разговор с Димитър Балтов от Обединение Бъдеще за туризма, когато включваме дистанционно, и Атанас Димитров от Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Здравейте! Здравейте! Първо към господин Балтов. Господин Балтов, да ви задам въпроса така. Колко минимални работни заплати ще бъдат необходими на едно семейство с две деца, за да посрещне нова година в Банско? Или в Велинград? Ами, знаете, цените в България последните години бележат сериозни завишения. И може би поради тази причина се получава така, че немалка част от нашите сънародници избират почивки в страните около България. Със сигурност не мога да кажа колко ще е едно отвлечено семейство. Една почивка в Банско, според мен, няма да отнеме много повече такава в Сърбия или в Гърция или дори в Турция. Казвате, около нас е по-евтино, отколкото по нашите курорти. Ами, така се получава със сигурност, тъй като виждате, че за тези празнични дни просто цените стават доста главозамайващи. Това, разбира се, е така и за останалата част от малко по-далечните дестинации. Можете ли да дадете примери, за да се ориентирам? Ако искам да отида в Сърбия, да кажем, и в Банско, къде ще ми излезе по-скъпо? През примери да минам. Сега аз по принцип с вътрешен туризъм, основно аз се занимавам с туризъм извън България, така че мога да ви говоря за извън България, по Банско не съм особено голям специалист. Да не би, за това да казвате, че около нас ще бъде по-евтино. Защото, нали, такова наблюдение имам. Значи за около между 550 и 700 лева може да се вземе на човек в двойна стая пакет в курорт в Сърбия, например. Като в него е включено не само настаняването, ами е включено транспорта до там, нали, настаняването, закуски, вечеря, ползване на спа комплекс, както и празнична вечеря. 550 лева за колко време? Между 550, казвам, и 700. Вече зависи от... Ами програмите са 3 или 4 дневни, като съответно са с 2 или 3 нощувки. На човек обаче? На човек, да. Значи, ако се върнем към първия въпрос... Семейство с две деца. Еми, може би с една и половина, с две деца ще са поне две минимални заплати. Поне две минимални заплати. Е, съпоставими ли са според вас нещата? Доходи и почивка в България? Ами, вижте, те напоследък стават несъпоставими нещата и в много други сфери, не само при почивките. Uh-huh. Просто такива са, как да кажа, условията, виждате, всичко се повиши невероятно много. Горивата, електричеството, това са, нали, основни компоненти, които влизат в микса за ценообразуването на всякакви стоки. Оттам цените растат. Добре, господин Димитров, защо е толкова скъпо? Що е толкова скъпо? Много са факторите, по които определят цената на нашия продукт. Аз ще прекъсна разговора в тази посока и ще го насоча малко по-друга. Искам да поздравя колегите от Българска хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Вчера бяха нашите номинации за хотел и ресторант на годината. Видяхме колко много инвестиции са вкарани в българския туризъм и в хотелиерството, и в ресторантьорството. Искам да поздравя тези, които са вложили сърце и душа в извисяване качеството на нашия продукт и всъщност, правейки този труден бизнес, успешен. И да им пожелая най-вече здраве и бъдещи успехи. Обаче чух, че било към по-добре темата... около нас да се почива, не, а не в България. Не съм съгласен. Нали, току-що това чухме? Не съм точно съгласен. Първо, трябва да отбележим, че по отношение на зимния туризъм, ако визираме зимния туризъм, българската природа, българските планини са, може би, с класа над всички около нас съседи. Природните забележителности, хотелите и ресторантите. Обстановката, в която обаче в момента функционират нашия бизнес, е сложна. Тя е сложна за всички хора. Виждаме каква е промяната на цените на основните стоки на пазара. Нашия продукт е изключително скъп.
за да може да го реализираме, да го произведеме и да го реализираме. И не на последно място трябва да отбележим факта, че българите, почивайки в нашите курорти, флаги и средствата, които са изработили в нашия родния туризъм, всъщност работят за самите тях. Ние сме данъкоплатците, ние сме тези, които говоря бизнеса, не говоря в частност само за туризма. Българския бизнес трябва да го уважаваме, трябва да насочиме потреблението си към него, защото всъщност това са средствата, които се връщат в нашето образование, в нашето здравеопазване, в цялата социално-икономическа сфера и трябва да го обичаме и да го уважаваме. Видяхте ли последните редакции? Как обичат собствения си бизнес германци, австрийци, италианци. Но то бизнеса не сте само хотелиери и ресторантьори. Аз говоря с целия бизнес. Не говоря само за хотелиерство и ресторантьорство, ще се насочиме всъщност. Видяхте ли бюджета вече, този, който ще бъде внесен тази седмица в Народното събрание? Спокойни ли сте, че ДДС за вас ще бъде 9%? Разбира се, че сме спокойни. За да бъде ДДС 9%, това е една доста дълга, обоснована и сериозна битка, може би вече 10-15 години. Аз мога обширно и обстойно да говоря на тази тема. Всъщност този данък, нашия бизнес е изключително сложен и динамичен и специфичен. И поради тази специфика се налага той да бъде с диференцирана ставка по данък добавена стойност. Чакайте малко, това вие го гледате на него като че сте спечелили войната? Не. Или че сте спечелили битка? Вижте, тоест, ние... само до година ли очаквате да е 9% данъка, който вие плащате, или за напред? Нашите аргументи са изключително сериозни. Направихме всички организации браншови, които работят в сферата на туризма. Направихме един общ анализ и така доста систематичен и обоснован. Ако може на въпроса да ми отговорите. Да. Какъв беше, извинявайте? Въпросът беше само до година ли очаквате да е 9% ДДС или въобще хотелери и ресторантьори винаги да плащат 9% ние, данък? Ние първо трябва да отбележим, че данък добавена на стойност е косвен данък. Така е. Точно така. Той се плаща от крайния потребител. И да отправяме анонса дали да бъде 9 или 20, трябва също така да отбележим, че хората, за да бъде 9, цената наистина трябва да бъде по-ниска. Тоест, ако отидем на 20%, нашия продукт ще стане неплатим от гражданите. Те ще се наложи да дигнем цените още повече, което е неприемливо. Така, не защото няма да му има потребление, ако ги дигнем. Ами потребление ще има, нали говорим за пазарна икономика. Точно така. Потребление ще има, ако цените са такива, че да можем да си го позволим. Ако не можем да си го позволим, няма да има и тогава ще се наложи да свалите цените, да печелите по-малко. Тогава ще се наложи да фалира сумата и предприятия няма да могат да извършват и да оперират на нашия пазар. Вижте, аз за това казвам. За реализиране на единица продукция в нашия сектор се налага много човешки труд да бъде инкасиран. Разбирам. Значи, вие виждате, гледате на този данък като на нещо, което ще продължи напред в годините. Точно да бъде така. Като изключение точно, само за нашите вашия цифри, бизнес. Нашите анализи, това, което ползваме като база от Националния статистически институт. Българската статистика показва, че този данък при положение, че е 9%, инкасира много повече приходи в хазната, отколкото е 20%. И същевременно защитава нашия бизнес, той да може да бъде устойчив и да може да функционира нормално. Като лошото е, че аз, да кажем, лятото, като бях на море, не усетих салатата да е с 11% по-евтина, а ми беше по-скъпа от миналата година. Вижте, продуктите, енергоносителите, съпътстващите фактори, които влияят върху бизнеса като войните около нас, цената на електроенергията, цената на работната сила, която ние имаме претенции, че в последните няколко години я качваме многократно, т.е. заплащаме доста по-големи заплати над средните в страната, обуславят цената на това. И в крайна сметка диференцираната ставка и намаляването на ставката на данък добавена стойност за сектора, той не беше направена за да бъдат намалени цените. Това беше една мярка... Помня, че това беше аргумент. Точно. Не, никога не е било аргумент. Това е аргумент на някой друг. Тази мярка беше... Аргумента беше COVID-кризата, тази мярка свърши... беше точно така. Тази мярка беше за да може бизнеса да бъде съхранен по време на COVID, като забележете, че по време на COVID ние година и половина не работихме. Но COVID сега няма. Сега няма COVID, но ние няма да можем... По данни на Международната организация по туризъм, възстановяването на сектора ще продължи години наред. Колко? Загубите може би 3-4-5 години. И още повече, което искам, не искам да насочваме разговора на тази мярка, че тя е
наложена от COVID-кризата. Ами, тази мярка беше... е наложена в целия Европейския съюз. 24 страни е налагат доста време преди да започне COVID-кризата. Може ли? Именно заради спецификата на този бизнес. От това, което казвате, да си издържите мисълта и да попитам господин Балтов, понеже казахте, че наблюдавате повече туризма, който е извън нашата държава, в съседните страни има ли диференцирана ставка и при някакви преференции за туристическия бизнес? Или те си плащат, значи, като всички останали? Диференцираната ставка на ДДС-то е точно като субсидиите за земеделието. Тъй като в повечето страни от Европейския съюз се счита туризма наистина за структуроопределящ отрасъл, той се ползва от специални облекчения по ДДС ставките, а и по други данъци, между другото. Ами държавите, които посочихте преди малко, те колко плащат? Вижте какво, можете да видите, нямам информацията сега в момента да ви я дам. Въпросът е следния, че в България, ако ставката е по-висока, отколкото е да речем в Испания, българският продукт ще бъде по-скъп и съответно неконкурентен, защото ние се опитваме да привличаме чужди туристи, не само български. Вие преди малко казахте, че той сега е по-скъп. Така че ставката за ДДС да е по-ниска от общата, защото 20% ставка по принцип е доста висока. Така че това не е само просто до това, че цените да не са високи. Въпросът е нашия продукт, продукта България, да бъде конкурентен на общия пазар на Европейския съюз. Колко плащат и не само, и в Турция, в Сърбия, в Гърция? Искам да насоча този разговор в тази посока. Иначе цифрите са много красноречиви, които ще ви цитирам. Първо ще започнем около нашите преки туристически конкуренти. Това са Гърция, Турция, Албания, Сърбия, така. Македония и така нататък. Всички. И Румъния включително. Румънците са на 5%. Когато говорим за трайна мярка и ми задавате въпроса дали е било наложен заради COVID-а, не. Не е наложен заради COVID-а. Европейските страни считат, че този бизнес трябва да бъде подкрепен под една или друга форма и за това налагат диференцирана ставка. Гърция е 13%, като забележете, че гърците са една много сериозен прак туристически конкурент на всички страни наоколо, с изразен и така качествен туристически продукт. 13% трайна мярка. Тоест те въобще не го подлагат на дискусия. Диференцирана ставка има в Турция, диференцирана ставка има в Румъния. Мисля, че тя вече 5%. Забележете, тази разлика в политиката за защита на местната индустрия туристическа е трайно установена във всички европейски страни. И аз не знам защо постоянно дъвчеме тая тема. Има красноречиви цифри. И ще ви кажа нещо. Да се върне 20% ДДС в бюджета за година, но в крайна сметка под политически натиск и след ваши разговори с министъра на финансите, той се отказа от тази идея и се остава 9%. Точно така, аргументиран. Цифрите са достатъчно красноречиви. Аз опитам да го опростя разговора наистина, да попитам защо ако произвеждам обувки, ДДС-то на обувките ще бъде 20%, а ако продаваме, ако е ресторантьорския бизнес, ще бъде 9%. Защото на всеки му е важно това, с което той се занимава. Точно така. Аз искам това да обясня, но ако имам възможност, такава възможност, ще го обясня. Защото да продаваш, примерно, лекарства или да правиш обувки, за реализирането на 1000 лева са ти необходими 2 човека. За реализирането на 1000 лева в едно заведение, средносписъчния състав на хората, които работят, са вече 10 човека. Ако дневно реализираш 5000 лева оборот, ти трябват 50 човека. От 30 до 50 човека средносписъчен състав. Това са социални осигуровки, това са здравни осигуровки, това са заплати, това са данък общ доход, акумулирани разходи. И забележи. А там изсветлихте ли нещата, защото и това беше въпроса? Аз не обичам тази дума изсветляване, защото не знам, ненужно се клеймо с нашия сектор. Министъра го употреби. Не знам кой и защо в процеса и във времето налагат, че нашия бизнес е изключително сив. Няма да цитирам другите бизнеси, които са с пъти по-сиви от нашия сектор. Нашия сектор в момента може би е над 75-80% на света. И трябва да ви кажа, че един данък, кое най-много изсветлява една економика, знаете ли? Платения данък. Платимия данък. Платимият данък. Ако притиснеш сектора, ако притиснеш бизнеса, дали ще са хотелели, дали ще са ресторантьори, дали са таксиметрови шофьори и направиш данъка неплатими, хората имат два варианта. Единият вариант е или да излезнат конкретен на сиво, въпрос, или да фалират, или да престанат да съществуват като економически субект. Трябва да свършим обаче конкретен въпрос от думите ви. Цифрите казахте, да ви кажа ли? Платиния, секунда. Платимия данък, нали така? Така, платим. Платим. Точно така. В момента върху бакшишите се дължи данък. В момента, днес, нали така?
Никога не се е дължал 30% данък. 30% твърди финансовия министър отново, ако е... Ако е... Не знам, вижте... Това, това чух в това панорама, някакви, беше гост. Това са някакви, някакви предложения. Мисълта ми е една стотинка данък върху бакшиш. Платил ли е български ресторантьорски бизнес? Ма, първо, данъка върху бакшиша не е данък върху ресторантьорския бизнес, а е данък върху работната сила. Ако има такъв... Платено ли е нещо такова? Сервитьора би следвало да го... Защо... Не знам защо прехвърляте задължението към ресторантьорите или към бизнеса. Това е данък общ доход на служителя. И никога не е бил... Аз не за първи път чувам да бъде облаган бакшиш с данък. Защото това не е систематичен... Министърът каза, до сега беше 30%, ще го направим 10%, за да стане платим, както този вие се изразихте. Този доход е нерегламентиран доход за добро и качествено обслужване. Никой не е длъжен да ви плаща 5 лева, 10 лева, 15 лева, няма някаква ставка. Никой не знае този доход дали ще бъде даден и дали ще бъде платен. Защото то е един вид, един вид възнаграждение за добро обслужване. Това не е като заплатата. Примерно получаваш 800 лева, дължиш толкова. Получаваш 1000 лева, дължиш толкова. Заведение, в което седнах през лятото, имаше по-чертаж. Ако сервитьорът, този паричен поток не влиза в бизнеса, а влиза в сервитьора. Той може да го скрие. Ние не можем да се превърнем в някакъв тип полицай. Той маркира определен стокооборот. Вечерта търсиш този стокооборот. А излишъка под формата на бакшиш, той може да го укрие по всяко време. Няма да ви казвам какви форми и начини може той да открие този доход. Ние не знаем колко е. Той не е регламентиран. Добре, де, това не трябва да се сигурим. Сега, нека да се насочим към цифрите и да говорим за осветляване или неосветляване. Първо, на 2019-та в бюджета от нашия сектор са влезнали 396 милиона. Това са данни официални, систематизирани от организациите под формата на доклад за аргументиране на данъчната ставка 9%. През 2022 година, забележете, ние плащаме 467 милиона. Като прогнозите ни за 2024 е те да стигнат около 760 милиона. Вие си направете сметка дали нашия бизнес е достатъчно светъл и как вървят нещата при него. Защото при намален състав, средносписъчен, от 130 хиляди човека, добре, той пада заради COVID-кризата и заради това, че хората се изтеглят от нашия бизнес заради несигурността и отиват в други сектори. След това ние не можем да ги върнем и имаме изключително остър кадрови дефицит. Ние качваме възнагражденията си с около 30% и ги плащаме от 2019 година. Никой не отбелязва факта, че когато средната работна заплата беше 600 лева, ние в продължение на години плащаме върху всички хора в носен. Какво се случва на финансовия министър, като отидете на разговор с него? Направо не искам да го мисля. Ами не, господин Балтов, въпросът е да ползваш аргументация и тя да е действителна. Не се съмнявам в компетенциите на Министерството на финансите. Но разчетите и на нашите организации трябва да бъдат, да бъдат взети предвид. Да. Господин Балтов, последни думи от вас. Чухте разговора тук в студиото. Обобщение, ако може да направите. Ами аз мисля, че ми се иска да завърша на така позитивна нотка и въпреки това, че все пак цените са повишени, защото пак казвам, те са повишени цените на всичко, то не е само туристическите услуги, бележим ръстове доста сериозни поне туроператорския бизнес и в крайна сметка тази година може би повечето фирми ще са завели доста повече туристи, ще са осъществили техните почивки. Така че в крайна сметка интереса на клиентите не става по-нисък, което според мен означава, че и доходите върват нагоре, не добре, само цените. Благодаря ви, Димитър Балтов, Атанас Димитров, успешно. Обичайте България и българския туристически продукт. Не само българския туристически продукт, с първата част ще се съглася, с втората разбира се, бизнес. Като той е част друг от България. Добре, така. Той е част от България. Успешен ден ви желая. Останете с твоя ден. Връщаме след малко.